Здравейте, приятели на канала! В този канал в YouTube ще се научим да работим с различни технологии по един сигурен и безопасен начин. Също така ще бъде полезен този канал за всички хора, които работят с електричество, а това е всеки един човек от нас. Ние сме студенти в Югозападен университет, Благоевград, Неофит Рилски. Надявам се с нашия екип да ви зарадваме, да научите нещо ново или пък ние от вас да научиме нещо ново. Надяваме се да ви бъдем полезни. Приятно гледане, уважаеми зрители! Аз съм Слави, останалите колеги от специалност технологии и предприемачество, педагогика ще се представят, когато му дойде времето. В днешното видео, в днешния материал искаме да ви покажем как може да се направи моливник от едно кенче. За целта, съответно, ни трябва кенче. Трябва ни кенче, уважаеми ученици. Хубаво е да имаме лапа за шкурка, малко шкурка. В момента ще използвам номер 80. Какво означава това? Означава, че на един квадратен сантиметър, всички знаем какво е квадратен сантиметър, има средно 80 частици, 80 песечинки от шкурката. Това означава номер 80. Съответно в момента ще се използва лапа за шкурка. Желателно е ползването на ръкавици и предпазни очила. Слагам шкурката на лапата и с една лапа с шкурка и едно кенче ще направя моливник. Как? По един много елементарен начин. Просто започвам. Ето тук има едно алуминиево ръбче. Просто започвам да пила и в един момент ще се освободи гърлото на нашето кенче и от него можем да си направим моливник. Все едно се работи с ренде и правиме салата от моркови или нещо друго. Общо взето движенията са същите. Благодаря на компания Вюрт, която е спонсор на днешното видео. Да се пили още малко.
започва да се потъга в един момент. След малко ръбът ще бъде изпилен. Нашия моливник е готов след малко. Вуаля! Нашия моливник, уважаеми ученици, е готов. В случая съм избрал прозрачно кенче, умишлено. Сякаш е подходящо и за други неща. Нашия моливник, уважаеми ученици, е готов. Видяхте как с малко търпение за има-няма 7 минути направихме прекрасен моливник, който ще ни върши работа в нашите училищни проекти и не е нужно да даваме пари за него. Тук е нужно само желание и търпение. Моливника, който наблюдавате, е направен от опаковка от мляко, прерязана с ножичка и се е получил също един много добър моливник. Ще имаме в нашата колекция още един моливник, направен от кенче. В случая това е прозрачно кенче от някаква напитка. До нови срещи, уважаеми ученици, и до скоро! Бъдете здрави! За вас излъчи Слави и екип, студенти от Югозападен университет Благоевград, Неофит Рилски. До нови срещи!